Виж Барбато. Господин Бербатов, заповядайте. Момент! Първо господина от Лондон. Идва от Лондон. Yes, I'm from London. И така последно, Салвадор Дали отива при... Номер 9. при господина от Лондон. Yes, I'm from London. I'm from London. I'm from London. Вода, едно кафе. Yes? Извинявайте, господините от Лондон. And I just came from Manchester. It's not the city, my friend. It's the card. Yes? Картата Yes от Фибанк. Клубът на избраните клиенти. Yes? Drinks are on me. Много е важно в кой клуб играеш. Yes?